Да смениш ръководството на службите с наши хора, както стана ясно от записа, не е реформа. Това заяви президентът Румен Радев пред журналисти по време на посещение в Гърция вчера. Думите на държавния глава са поредната остра атака срещу управляващото мнозинство, но в случая стигнаха още по-далеч, след като беше споменато и посолството. Началото на новия политически сезон вече е белязан от продължаващите стари конфронтации, обвинения, съмнителни договорки и въпроса кой на кого служи и в чии интереси, по какъв начин е създадена така наречената сглобка, на какви принципи и с чия помощ. Защо името на Алексей Петров се оказа ключово, само че след неговата смърт? И още куп въпроси, голяма част от които остават без отговори или са обяснени с недомлъвки. И всичко това на фона на предстоящите изключително важни местни избори. Управление с усещане за дискомфорт. В името на какво и на каква цена? Разговор с бившия вътрешен министър и председател на Републиканци за България Цветан Цветанов и следователя Бойко Атанасов. Казвам добър вечер и на днешните ни гости, господин Цветан Цветанов и господин Бойко Атанасов, с които ще разговаряме, както вече анонсирах, за политическата ситуация у нас в началото на новия политически сезон и за националната сигурност на фона на продължаващото напрежение между президент и управляващи. Започвам с изказването на президента господин Румен Радев във връзка с службите у нас. Вчера да смениш ръководството на службите с наши хора, както стана ясно от записа, не е реформа. Господин Цветанов, първо към вас. И изцяло подкрепям казаното от президента, защото действително кадровата смяна не означава концепцията и цялостната дейност на службите да бъде променена и да бъде действително по-полезна и по-ползотворна. От тази гледна точка смятам, че ролята на президента показва, че действително когато има професионален кандидат за професионалните служби, той бива освободен или назначен от президента с указ, както се случи с главния секретар само преди няколко дни. Знаете, че президента прие оставката на стария главен секретар и подписа указа за предложението, което беше дадено от Министерски съвет. Господин Атанасов. Това е една изключително сериозна тема, националната сигурност и службите, които не могат да бъдат разменна монета. Президентът е абсолютно прав в конкретния случай. И считам, че тук трябва да се отнесе с цялата сериозност и парламента, и правителството, и да обмисли как и по какъв начин да се намерят хора, не само по партиен принцип, а чисто професионален, и да бъде изследван техния интегритет. Защото в времето назад сме свидетели, че ДАНС е работила. В едни по-стари времена, когато започна от началото, работи много добре, случиха се нещата. Тогава вече Алексей Петров не беше в ДАНС. То е било по времето, по което вие бяхте вътрешен министър. Тя започна тази служба. Видя се хората, които са се отличили като професионалисти и те бяха след това отстранени от ДАНС или понижени в по-ниски позиции. Така че интегритетът е много важен. Хората, които биват излучени, по какъв начин биват излучени тайничко на някакви срещи в манастири или по друг начин, поставя по въпрос функционирането на правовата държава и застрашава националната сигурност. Само ако ми позволите да допълня, ДАНС се създаде 2008 година и знаете, че тогавашният председател на ДАНС Петко Сертов, който беше назначен от Тройната коалиция, той всъщност назначи Алексей Петров за свой съветник, което означаваше, че той вече боравеше с целият набор от класифицирана информация на службите и това смятам, че беше недопустимо. 2009 година, когато бяха проведени парламентарните избори и когато вече аз станах вице-премиер и министър на вътрешните работи и отговарях за сектор сигурност, разбира се, по този начин нямаше как да функционира. Петко Сертов беше освободен, Алексей Петров беше освободен и започнаха да функционират службите по начин, по който да противодействаме както на организираната престъпност, така също и като контрразузнавателна структура, която е създадена ДАНС. Нека да припомня само, че към 2009 година имаше 18 отвличания. 2009 година, декември месец, тази група беше реализирана с новото ръководство и с начина на организация на работа в структурите за МВР.
Тук обаче има нещо много важно. Сегашните политици и сегашните народни представители, те просто не знаят какви са техните компетентности за контрол на специалните служби. Защото по сега действащият правилник за дейността и организацията на Народното събрание има комисия за контрол на специалните служби и там може да се осъществява необходимият парламентарен контрол и за всичко, което е свързано с дейностите на службите, трябва да бъде изчистено там. Кадровата политика, нека да припомня само, че преди може би по-малко от месец, Министерски съвет се възползва от законодателната процедура и назначиха 2 заместник-председатели в ДАНС, което означава, че те реално вече имат необходимият и контрол в ръководството и ръководеното на службите. От тази гледна точка смятам, че това, което в момента се прави, явно може би иска да докаже, че действително този запис е бил автентичен. Той е бил с истинските намерения да бъдат овладени службите, но не заради националната сигурност, а заради някакви други конюнктурни проблеми и решения, които искат те да реализират. Господин Атанасов? Абсолютно съм съгласен с казаното от господин Цветанов. Очевиден факт е, че стремежа и тук се бърза не е за друго службите да заработят ефективно срещу корупция, срещу организирана престъпност, да пресекат престъпления, които са с международно участие, международно организирани престъпни групи, а да се овладеят службите. Това очевидно е целяно, за да се случи преди изборите, както беше този запис, който беше направен, за да може изборите да бъдат по начин, по който онзи ден излезе един материал на Цанов, мисля, че се казваше журналист. Станислав Цанов, да. Да, който самият той заяви, че Алексей Петров по някакъв начин манипулирал с неговата организация изборите, с машините. До тук вече 2 дни аз не съм чул нито прокуратура, нито службите да заявят, че са се намесили, че има образувано наказателно производство, да се види ние в каква държава живеем. В някаква държава на сенките. Някой може да подмени вота ни, който е на суверена. Все пак това е нещо изключително страшно и без подобни аналози в цял свят. С журналиста Станислав Цанов, това, което беше споменато. Да, действително е тревожно, че се говори за манипулиране на изборния процес. Но по-тревожното е, че подобен журналист е биван извикан, биван заплашван, което означава, че ние днес реално нямаме и реална журналистика, която да прави съответните журналистически разследвания по дадени актуални теми, които са свързани с политическия живот на страната и това, което получаваме като управленски мандат. Защото Алексей Петров, всички признаха, че той участвал в определени разговори и е създавал условия да се проведе среща между Кирил Петков и Бойко Борисов. Не, те бяха споменати. И понеже Алексей Петров също е потвърждавал това нещо, докато беше жив, аз мятам, че ако имахме активно гражданско общество, това беше недопустимо, това правителство. По този начин, когато се говори, че е било заченато, аз мятам, че това е абсурдно за европейска държава. Подобен човек да посредничи на политическите лидери, за да направят среща и да говорят. Направете съпоставка Соломон Паси, направете съпоставка Росен Плевнелиев, които бяха ангажирани от ГЕРБ и от Борисов, за да проведат някакви консултации с останалите политически сили. И се оказва, че Алексей Петров, ако човек си направи труда да прочете обвинителният акт, който беше на Цветозар Костов, прокурора, трябва да ви кажа, че там се говори само за криминален елемент и там се говори точно за овладяване на държавата от мафията и начина, по който се въздейства върху определените институции, за да може да се прави и съответното правораздаване в услуга на организираната престъпност и на мафията. Да ви върна малко назад. Всъщност по ваше време се случи акцията Октопод, след което той беше и оневинен. Единственият човек и структури на държавата, работещи срещу това, което правеше Алексей Петров, беше в управленския мандат, когато бях вице-премиер и министър на вътрешните работи. Но това можеше да бъде възможно само с професионализма на всички колеги, с които работихме и с евроатлантическите партньори, информацията, която ни даваха по тази линия. Само да спомена нещо много важно. Защото в политическия живот на страната има политици, които са се изграждали в условията и в зависимостта на Алексей Петров. Нека да припомним как беше назначен Алексей Петров в ДАНС. Той е назначен 2001 година по предложение на Атанас Атанасов и е назначен от господин Йорданов, тогавашният министър на вътрешните работи Емануил Йорданов.
След това обаче той бива назначен в ДАНС като съветник в една друга конфигурация. Ако приеме, че едното правителство е било десно, а другото е било ляво, всъщност той тогава даже получава по-голямата компетентност да управлява и да координира дейността на службите. И най-големият парадокс е, че за всичко това нещо през годините никой не е противодействал и не е действал активно срещу организираната престъпност или това, което той правеше. Нека да припомня, че 2013 година, когато вече не бях министър, нямаше правителство и прокуратурата започна вече да бездейства или мълчаливо да дава съгласие на тласъка, който даваше Алексей Петров върху съответните процеси, които се случиха след 2013 година. 2015 година Светозар Костов има образувани 4 дисциплинарни производства. Светозар Костов беше притиснат и той беше освободен като наблюдаващ прокурор по делото Октопод. Госпожа Ченалова, съдийката, която беше направила един график за съдебни заседания, беше също отстранена, а вие знаете нейното отстраняване по какъв начин беше за нейното дискредитиране. Така беше направено и със Светозар Костов. 2015 година, есента, загива при странни обстоятелства основният свидетел Георги Цветанов. Забележете, при него отива окръжният прокурор на Плевен и го умолява или му въздейства да си откаже показанията и да свидетелства против Светозар Костов, който е тогавашният наблюдаващ прокурор по Октопод. Тогава Георги Цветанов загива. След това имаше един друг свидетел 2016 година, януари или февруари месец, беше Пламен Устинов, който беше съсечен с брадва. Имаше 12 шева на главата и забележете, беше записано в експекризата лека телесна повреда. И след това много от основните свидетели се отказаха. Валентин Шотев заради протакването на делото с години наред, поради изтекла давност, беше прекратено неговото обвинение. И всъщност така приключи делото Октопод. И това е всъщност отговор, който трябва да дават и Бойко Борисов, който управляваше от 2014 година. Дали той не е бил в услуга на Алексей Петров, защото той назначи за съветник в Министерски съвет човека и политическото лице, което беше създадено от Алексей Петров, Яни Янев. Нека да си припомним, че в момента има двама конституционни съдии, които са били пряко свързани с Алексей Петров, било то с политически или с други цели, а да не говорим за съдебни състави, които под една или друга форма винаги са били под някаква зависимост или въздействие от страна на Алексей Петров, но мисля, че за съдебната система мисля, че може да се каже повече от господин Атанасов. Това е доста интересно, което се случи в съдебната система тогава. Като човек, който работеше по част от делата, които бяха от 2010, 2009, 2011 година, работил съм по доста дела, свързани с корупция на границите, с данъчни престъпления. Тогава ми направи едно впечатление, че прокуратурата създаваше специализираната прокуратура, прокурорската колегия, Висшия съдебен съвет. Но той не се създаваше от кадри, които да са извинявам се, малко ставам банален с този интегритет, с това да се създаде една структура подобна на румънската, там да работят едни честни, почтени магистрати с висок професионализъм. Напротив, там се изпратиха хора, които са удобни на ръководството на прокуратурата, предимно близки приятели. Първоначално ходиха само на семинари и след това, като започнаха работа, тези, които отидоха да се обучават, се върнаха. И прокуратурата се запълни с командировани хора, които бяха преместени без конкурс. Това продължи почти до края на прокуратурата, специализираната прокуратура. Там се местеха хора без конкурс, преназначаваха се същата и те изпълняваха предимно това, което се каже от Сотир Цацаров в преимуществената част, нали, Иван Гешев след това. Както всички разбрахме, Сотир Цацаров беше един изключително близък приятел на Бойко Борисов и така да се каже, Бойко Борисов управляваше прокуратурата през Сотир Цацаров. Той създаде едни шпиц команди за компрометиране на политици, за извиване на политически ръце. Тези хора в момента пак са там. След закриването на специализираната прокуратура, те пак са в градска прокуратура, пак се занимават същите тия хора с същите тези дела. Те си пак при тях. Делата на трупчета си там. Всичко, каквото и да се случи в службите, то отива в прокуратурата. Този, който внася обвинителен акт, е прокурора. Друг не може да внесе, друг не може да обвинява. Светозар Костов беше жертва на, така да се каже, на професионализма си. Той започна да работи, опита се да изгради екип от
професионалисти. Но той беше спрян. Спрян беше от Сотир Цацаров, атакуван беше брутално с прокурорската колегия, така да се каже, тя беше гумен печат. Те го унищожиха. Унищожиха го като професионалист и дадоха знак на всички, които искат да работят независимо в прокуратурата, че така не бива. Трябва да се работи според указанията на главния прокурор и неговите заместници и да се насочва обвинението на там, на където е удобно. Било то към политически опоненти на Бойко Борисов или на неговите приближени, на Делян Пеевски, които са хомогенно свързани. А сега виждаме, че и новата маса, която от Продължаваме промяната и от Демократична България, и те се ориентират в същото това едно общо положение с Делян Пеевски и с Бойко Борисов. И тази широка коалиция, която е завзела властта политически в парламента, се опитва да завземе властта в момента и изцяло в държавата, местни избори и така нататък. Само да кажа, че борбата срещу организираната престъпност и за да се види каква е ефективността на един прокурор, трябва да си започне едно дело и да го приключи до трета последна инстанция, за да може да се види каква е неговата реална, професионална подготовка и доказателствата, които той е в състояние да се бере в един съдебен процес. Така казвам го това, защото ако Светозар Костов беше оставен да си свърши своята работа и беше подкрепен от Сотир Цацаров, беше подкрепен от изпълнителната власт, защото обезпечаването на свидетелите е ангажимент на изпълнителната власт. И тук давам веднага съпоставка едно друго дело, което завърши с най-тежките осъдителни присъди срещу организираната престъпност годините на прехода. Това е делото Килърите. Защото в Килърите тогавашният окръжен прокурор Ася Петрова, тя беше през целият етап на всичките процедури и всичките последващи инстанции. Окръжна, апелативна и Върховен касационен съд. Тези хора получиха доживотни присъди без право на замяна, но от всичките над 120 свидетели, нито един не си промени показанията. Защото имаше съвместен интегритет, както използвате, между изпълнителната власт и между съдебната в лицето на българската прокуратура. Защото, както каза и господин Атанасов, прокурор е господар на разследването и когато има тази симбиоза и работят заедно, тогава се получават нещата. След 2013 година, повярвайте, че организираната престъпност и както съм го казвал към 2008-2009, мафията си има държава, мога спокойно да кажа, че след 2013 година отново започнаха кадровите промени. Знаете как беше заобиколен закона за назначаването с указ на президента Плевнелиев за висшите ръководни кадри в системата за сигурност. И знаете, че тогава парламентът прие закон, с който отстрани президента да издава указ и парламента трябваше да назначи шефовете на специални служби. И знаете какво се случи, когато заобиколиха Плевнелиев, който беше много против тази законодателна промяна, но тогава с назначаването на Делян Пеевски нещата се промениха и забележете, направиха така, че за първи път в държава в Европейския съюз контраразузнавателна служба, всичко, което беше по организираната престъпност, го прехвърлиха към нея. ГДБОП беше неутрализиран, беше закрит. Цялата информация беше предоставена на Държавната агенция за национална сигурност. Прокурорите започнаха да гледат всички тези дела. Там имаше дела, които бяха за корупцията по висшите етажи на властта и корупцията по висшите етажи в съдебната система. Само да ви кажа, че от тези дела и тези оперативни разработки нищо не се получи. Някои може би станаха богати, а други получиха и своето кариерно развитие, но не тези, които трябва да получат, а тези, които всъщност са били в услуга и в определена зависимост. Може би... Да, само да допълня, че това се случи така, защото нямаше никакъв принцип какви хора да работят от прокуратурата по тези дела. Там бяха изпратени хора на приятелска основа и, кой знаем, надявам се да не е по политически причини, да работят по дела срещу политици, които трябваше да бъдат прекратени делата срещу тях. Корупция срещу магистрати по същия начин. Нищо не излезе. Делата бяха работени и всичко приключи. Но имаше дела, които бяха образувани. Симеон Дянков, Трайчо Трайков, Моя милост. Имах 3 дела, които бяха образувани. Минах си през всичките съдебни инстанции. Не искам да казвам какво съм чувал и какво съм разбирал за начина, по който са се взимали определени решения за определени политици, как трябва да бъдат опраскани или така нататък. Както имаше един такъв израз и термин, който се витаеше в съдебната система. Шпицкомандата, ако разрешите да допълна, беше на тотално подчинение на Сотир Цацаров. Всичките решения, кой, как
да се преследва и как да се разследва, се взимаха през Петю Еврото, Кокинов и Стоир Цацаров. Но това нямаше да се случи, ако не беше изпаднал в тази зависимост човекът, който политически ръководеше най-голямата парламентарна група. Това е Бойко Борисов, защото за да се случат всички тези неща, за които говорите, има съответната процедура. Избор за Висш съдебен съвет, избор за конституционни съдии, избор за законодателство, което може би да обслужва определени други интереси, но не и националните интереси. И точно за това... Но вие също бяхте част. Аз бях и съм се противопоставил. И затова си изядох и съответните последствия, защото мога ли да попитам, когато говорих аз за случая Скрипал, имаше ли някой, който да ме подкрепи? Тогава Борисов каза, че се разграничава от моите изказвания. Когато казах, че процесите, които се водят срещу мен или срещу други, които бяха 2013-2014 година, са политически, и това беше доказано и от международни експерти, всъщност тогава Борисов каза, това е негово мнение, ние не можем да ангажираме партията. Бихте ли ми казали, когато аз си тръгнах и когато се случиха тези неща последствие в рамките на не по-малко от 2 години, вие видяхте какво се случи. Излезаха злоупотреби с Агенция пътна инфраструктура, излезаха злоупотреби с парите, които са давани по ДКК, излезаха злоупотреби с това, което в момента се говори за Барселона Гейт, за Турски поток. Защото когато говорим за Турски поток, аз също съм се противопоставил за изграждането на Турски поток. Той беше реализиран обаче 2019-2020, когато аз вече не бях народен представител и мога да кажа, че там има много интересни теми, които трябва Борисов да даде отговор. За срещи имало ли е между него, Теменужка Петкова, Томислав Дончев с хора от забранителния списък, Бабаков, Воробьов. Това са хора, които са санкционирани от Европейската комисия и тези хора са участвали в изграждането или в подкрепата за Турски поток, където отидоха над 3 милиарда лева. Не знаем дали са спазени всички тези процедури, но сегашното статукво, защото аз мога да кажа, че статуквото е закрепено от това, което имахме от 2013 до 2020 и в момента всъщност взаимно се подкрепят и аз съм убеден, че управлението, въпреки тези скандали, интереса ще ги крепи. Но не интереса на хората, а интереса на тези, които взимат важните политически решения и правят тези срещи в манастири за това как да се стават правителства. Ще продължим тази тема. Прекъсваме за кратка реклама. Връщаме се след